Европа е в плен на екстремно лошо време. Снежни бури и силни ветрове доведоха до проблеми с трафика в много страни. Няколко души загинаха в Румъния, Молдова и Италия. В няколко окръга на северната ни съседка бяха издадени червени предупреждения за опасно време. Товарен кораб с 14 души на борда потъна край гръцки остров Лесбос. Един моряк е открит невредим. Циклонът, който се образува над Черно море, донесе екстремни метеорологични условия в много европейски страни. В Румъния снежните бури причиниха смъртта на най-малко един човек и оставиха десетки райони без електричество. В Молдова двама души загинаха при пътни инциденти. В същото време основни пътища в двете страни бяха затворени. Червен код за виелици и обилен сняг е в сила за няколко окръга в Румъния. Всички национални пътища в окръг Брайла са затворени. Трафикът по магистралата, свързваща Букурещ с Констанца, се осъществява изключително трудно в условията на снежни виелици. По пътя има натрупан сняг, а видимостта е почти нулева. Поривите на вятъра надхвърлят 100 км в час. Подобна беше ситуацията и в Сърбия, където в допълнение към проблемите с трафика, няколко района останаха без ток заради паднали върху електропроводите дървета. В Италия бурните ветрове причиниха смъртта на 81-годишна жена, когато дърво се изкорени и падна върху нея. Ветровете върхлитат главно северна и централна Италия, като властите призовават хората да избягват ненужни пътувания. Турция също беше засегната в западната и южната част от силни бури и поривисти ветрове, които причиниха наводнения, паднали дървета и сериозни щети в крайбрежните райони. Лодки потънаха, а ветрове със скорост над 80 км в час изхвърлиха на брега тонове отломки в Анталия и Измир. Бурите причиниха наводнение в Истанбул, а метеоролозите в Турция предупреждават, че лошото време продължава. В неделя украинската полиция също предупреди пътниците да не пътуват в и от западния пристанищен град Одеса, след като силна снежна буря върхлетя крайбрежния регион и предизвика няколко пътни инцидента. Снежната буря направи почти непроходими участъците от магистралата, свързваща Одеса с Киев, и откъсна града от района на Измаил. Местните медии съобщиха, че паднали дървета и отломки са причинили щети в 9 населени места в Черноморския град.